Белошипа ветрушка. Малцина се досещат, че става дума за рядък вид птица. Популярно в научните среди, пернатото създание от десетилетия фигурира в списъка на изчезналите от България видове. Защо след като векове наред са обитавали страната ни, днес тези птици красят единствено страниците на научните издания и витрините на музейните колекции? В края на 19-ти и началото на 20-ти век белошипата ветрушка е вид, който гнезди навсякъде или е наистина често срещан. Като такъв са го описали тогава първите български орнитолози. Нещо повече. Преди индустриализацията у нас, тези птици са гнездили в близост до човека, в селищата. В средата на миналия век, писателят-природоизпитател Димо Бошков описва колониите на ветрушките в Пловдив. По стрехите на католическата катедрала, на православната църква, а и по скалните масиви на едно от тепетата. Сякаш авторът още тогава предрича изчезването на вида, като заглавява разказа си «Подир сенките на киркенезите». Последното гнездово находище на белошипки е регистрирано от Сдружение Зелени Балкани в Сакар планина през 1989 година. Тази територия е в близост до мястото, където се събират границите на България, Гърция и Турция. Днес в съседните две държави са съхранени едни от най-многочислените естествени популации на вида в Европа. Този факт дълго време обнадеждаваше родните ни природозащитници, че белошипата ветрушка ще се завърне в България, но през последните десетилетия липсват данни за гнездящи двойки в пределите на страната. Странното име на вида произхожда от белезникавия цвят на ноктите на краката при тези птици. Затова е наречен белонокта или белошипа ветрушка. Характерно за него е поведението на зависване по време на лов. Птиците застават неподвижни срещу вятъра и грациозно пърхат с крилете си на място. Ветреят. По този начин соколчетата имат възможност да огледат добре околността и да набележат плячка. Подобно е и поведението на братовчеда на белошипката, все още често срещаната у нас черношипа ветрушка, позната ни с името киркенез. С големината на гугутка, белошипите ветрушки обитават обработваемите площи в низините, където ловуват предимно едрите насекоми, неприятелите в селското стопанство. Учените ги наричат още и степни ветрушки, заради ловните им навици да облитат редовно териториите с степен ландшафт. Такива условия у нас предоставят откритите необработваеми площи, пасища и ливади. Прясно ожънатите екстензивни житни култури също са подходящи за ловна територия на вида. Подобно на повечето хищни птици, белошипите ветрушки се хранят и с различни дребни гризачи, мишки, полевки, както и с дребни влечуги. През вековете ветрушката е станала помощник на стопаните, регулирайки числеността на видовете, нанасящи щети на посевите и овошките. Явно обаче, не само човекът се радва на помощта на ветрушките, защото и соколчетата също търсят близостта на хората.
Макар да гнездят предимно скалните масиви и отвесните речни брегове, белошипките редовно се заселват и в селищата, където гнездят по високите сгради, църкви, джамии или изоставени стари къщи. Там, в кухини и процепи, на трудно достъпни места, намират убежища, където отглеждат потомството си. В селищата, елегантните соколчета съжителстват с обичайните ни съседи – гълъби, кукумявки, чавки и връбчета. За разлика от повечето хищни птици, ветрушките образуват колонии, като се възползват от предимствата на голямото семейство, както при търсенето на храна, така и при опазване на люпилото. На есен, подобно на лястовиците и щъркелите, белошипките отлитат към Африка. След като презимуват, през пролетта оцелелите скиталци се завръщат отново в районите, където са излюпени. Изчезването на белошипата ветрушка като гнездящ вид от България и до днес няма еднозначно обяснение. Счита се, че причините са комплексни. Промяна в начина на земеползване, намаляване на пасищното животновътство, прекомерната употреба на химикали в земеделието, разрушаване на местообитанията, фрагментация на ареала, както и междувидовата конкуренция. През последното десетилетие екипът на Сдружение Зелени Балкани осъществи серия от проучвателни експедиции на територията на Гърция и Турция. Бе установено, че най-близките колонии на вида са само на около 30 до 50 км от българската граница, но поради неясни причини белошипката не се завръща да гнезди у нас. Благодарение на събраните данни за биологията на вида и след анализ на европейския природозащитен опит, бе взето окончателно решение за прилагането на така наречения екс-ситу метод за възстановяване на белошипата ветрушка в България. Още с основаването на спасителния център за диви животни в Стара Загора, усилията на експертите от Зелени Балкани са насочени към създаването на специализирани условия за размножаване на хищни птици в изкуствена среда. Началните опити са направени с киркенези и сови, които успешно се размножават и отглеждат потомство в неволя. Оборудвано е инкубаторно помещение и са обучени специалисти за работа с хищни птици на закрито. Моделни волиери за вида са построени по целенасочени природозащитни проекти. По-късно са доставени и първите двойки белошипи ветрушки, осигурени от парка за птици Валсроде в Германия. В центъра днес са изградени волиери, отговарящи на изискванията на вида и предоставящи оптимални условия за размножаване на закрито. Разработването на дългосрочна програма за възстановяването на популацията на вида е сред приоритетите на Спасителния център при Зелени Балкани. Инициативата на екипа за възстановяването на този изчезнал от България вид получи дългогодишна целева подкрепа от Европейския съюз. През есента на 2012 година стартира 5-годишен проект «Възстановяване на белошипата ветрушка», финансиран от програма LIFE.
Тя представлява специализиран инструмент на общността за управление на дейностите по опазване на биологичното разнообразие и зоните от екологична мрежа Натура 2000. Партньор по проекта е испанската организация DEMA, чиито експерти имат солиден опит в размножаването на белошипи ветрушки на закрито и в създаването на нови колонии в местата, от които видът е изчезнал. Другият основен партньор в проекта е германската фондация Евронатур. От българска страна важна подкрепа оказват ключови институции, като Министерството на околната среда и водите, структурите на Изпълнителна агенция по горите, ловно-рибарски сдружения, неправителствени организации и местни фермери. Решителната фаза от проекта настъпи през лятото на 2013 година, когато от Испания пристигна първата група млади белошипки. Методиката на колегите от DEMA се основава на директното освобождаване на млади птици в природата след определен период за адаптация. Тези птици са излюпени в изкуствени условия и след достигането на подходяща възраст се транспортират от Испания. Партньорски екип неотлъчно се грижи за мълчуганите по време на пътуването им до летище София. Тук на помощ идват и специалистите от Спасителния център на Зелени Балкани. Те ще осигурят необходимата логистика чак до крайната дестинация – Сакар планина. Поради факта, че както у нас, така и в околните държави все още няма достатъчно птици отгледани в изкуствени условия, за осигуряването им програмата разчита основно на испанските партньори. Пътували хиляди километри от размножителния център на DEMA до България, сега пернатите мълчугани са на ход да поставят началото на завръщането на белошипата ветрушка в родната ни природа. Пътят, извървян от екипа до този паметен ден, е дълъг и свързан с методична предварителна подготовка. Всичко започва с избора на района за адаптация. Сакар е територията, в която членовете на Зелени Балкани работят вече над 20 години. Освен, че тук са били последните гнездовища на вида, днес района на свиленградското село Левка е част и от общоевропейската екологична мрежа Натура 2000. Съвместно с испанските партньори е подбрана подходяща сграда и е разработен подробен план за преустройството й в модул за адаптация и освобождаване на белошипи ветрушки. Като част от модула е изградена и клетка за настаняване на възрастни птици, които чрез непосредствен контакт с младите новодомци ще изграждат от тях привързаност към колонията и ще подпомагат процеса на адаптация при новите условия. Сглобяването и монтажа на клетката са осъществени през зимата на 2013 година, непосредствено преди сезона за заселване на първите ветрушки. В същата сграда са създадени и условия за екипа на проекта, който ще полага ежедневни грижи за новопристигналите птици. Модулът е оборудван с офис, демонстрационна зала и сервизни помещения. Покривното пространство са инсталирани кутиите за временно настаняване и освобождаване на малките пиленца, както и изкуствените гнездилки, които те да заемат в бъдеще. Вентилационната система осигурява допълнителен комфорт и регулиране на температурата в тавана на сградата, където са съсредоточени основните елементи от модула. Всичко е проектирано така, че да позволява на екипа да полага грижи и наблюдения за младите и възрастните белошипки, без хората да са директно видими за птиците. Този процес е подпомогнат
и с монтирането на система за видеонаблюдение, една от малкото по рода си в Европа. Поради факта, че е изградена изцяло от членовете на Зелени Балкани и е съобразена с екологичните особености на вида, тя представлява 100% принос за програмата. В очакване на новодомците, на разположение на екипа са оборудвани над 10 гледни точки. Отстрани по фасадата, а и в самите гнездилки на ветрушките. Така, благодарение на модерните технологии, експертите ще събират важна информация за птиците, периоди на напускане на гнездилките, предпочитана храна, взаимоотношения между млади и възрастни птици, а вероятно и на открити до сега особености от биологията на вида. Наблюдението в реално време е възможно от спасителния център в Стара Загора или дори когато екипа е на терен. Връзката с модула позволява видеосигнала да достига до всяко съвременно мобилно устройство с оторизиран достъп, намиращо се в зона с интернет покритие. Модулът е оборудван с изкуствени гнездилки, осигуряващи оптимални гнездови условия за ветрушките. Изработени са по модел, предоставен от испанските партньори и вече са доказали ефективността си при подобни проекти на програма LIFE в Испания и Франция. В близост са монтирани подходящи дървени кацалки, които са особено полезни за неопитните на скоро излетели ветрушки. Колкото и модерно да е оборудван един такъв модул, той не може да осигури пълното покритие на жизнения цикъл на белошипките. Необходимо е и ловния район на колонията също да бъде подготвен съобразно изискванията на вида. Предприето е почистване и поддържане в добро агроекологично състояние на пасища и ливади, които са потенциални ловни територии на младите соколчета. Стадо каракачански коне, собственост на сдружението, се грижи за наличието на пасища с добре изпасана трева, в която ветрушките безпрепятствено да улавят своята плячка. Хергелето пашува целогодишно, ограничавано единствено от тънкия кабел на електропастира. Така, докато изпасват тревата в определените райони, конете нямат достъп до земеделски култури и не нанасят вреди. За поддръжката на оптимална изпасана площ е постигната договореност с местните стопани за обединяване на стадата и редуване на използваните пасища. От своя страна, специалистите на сдружението подпомагат стопаните с експертна помощ и се грижат за здравето на пашуващите животни. С пристигането в района на модула е създадена организация за спешното настаняване на малките ветрушки. Моментът е от особено значение. Природозащитниците се осланят на колониалните навици на вида и привързаността на младите към района, в който са израснали. Транспортирани по здрач, птиците веднага биват поставени да пренощуват директно в кутиите за освобождаване. Преди това, всяко едно от соколчетата е вписано в дневника на модула и така става неразделна част от първата българска моделна колония. С цел индивидуалното им разпознаване, всички освободени в България птици са маркирани предварително с специализирани цветни пластмасови пръстени. За страната ни програмата е определила оранжев цвят на пръстена, съчетан с три черни символа, комбинация от главни букви и цифри. Първата вечер в модула е предизвикателство и за птиците, и за хората. Докато мълчуганите се запознават с новия си дом, екипът на проекта нервно следи процеса на мониторите. От особено значение сега е опита на испанските партньори, който трябва да бъде предаден на българските им колеги.
Именно партньорството е едно от необходимите условия за успех при подобни начинания. Първото хранене на птиците преминава и те посрещат утрото под бдителните погледи на дежурния екип. Подобни грижи и подхранване екипът ще продължи да осъществява ежедневно, докато птиците укрепнат напълно и станат изцяло самостоятелни. С напредването на деня напрежението отминава и партньорите по проекта вече могат да се поздравят с успеха на първата фаза от програмата. Моделната колония в България вече е факт. Месец и половина по-късно обитателите на модула се наслаждават на разузнавателните си полети из района. Още след първите седмици прекарани в новия им дом в Левка, поведението на испанските пътешественици подсказва, че амбициозното начинание не е било напразно. В началото на юли те наброяват почти 100 екземпляра, повечето от които вече са преминали първоначалния етап на адаптация. Умело направлявани от възрастните птици в клетката, младежите постепенно придобиват навиците, необходими за оцеляването им в дивата природа. Все пак, за да се поддържа тяхната привързаност към района на модула за освобождаване, на младите птици все още се осигурява минимално количество храна. Част от тях вече не нощуват в гнездилките, а посещават модула само в часовете за хранене. Тогава може да се наблюдават отблизо интересните единоборства между поотрасналите ветрушки, отстояващи членството си в колонията. Сутрин птиците нетърпеливо се струпват по околните кацалки и клетката в очакване на дневните си дажби. Междувременно възрастните, в ролята си на съгледвачи, са готови да сигнализират при появата на опасност. Съвсем скоро обаче стрехите пак оживяват и обичайната глъчка в колонията звучи, докато слънцето се издигне в зенита си. За дежурните от екипа момента на хранене е свързан с голямо напрежение, защото тогава трябва да проверяват наличността на обитателите и да попълнят статистиката в дневника на модула. Надлежно водената документация позволява да се проследи динамиката на подивяването на младите ветрушки, както и да се констатират евентуални липси на загинали или бедстващи индивиди. Благодарение на индивидуалните номера на пръстените, всяка една от младите белошипки подлежи на обстоен мониторинг. С напредването на лятото, птиците се задържат все по-далеч от модула и все по-рядко го посещават в часовете за хранене. Това принуждава членовете на екипа да дежурят в землището на селото, където от разстояние наблюдават по-нататъчното поведение на своите питомци. Оказва се, че инстинкта на пернати хищници позволява на младежите сами да се ориентират в ловната си територия, дори и без наличието на летящи възрастни екземпляри. Екипът с радост констатира, че сред ползите от колониалния начин на живот е и своеобразния процес на самообучаване. Наличието на толкова голяма колония, пък било той моделна, със сигурност е привлякло вниманието на дивите пернати в Одринска Тракия. Минимум две различни диви белошипки, с вероятен произход от колониите на вида в Гърция или Турция, са наблюдавани още в края на първото лято да гостуват за около седмица в Левка.
Присъствието им е потвърждение, че районът на Сакар разполага с подходящите местообитания за ветрушките и е налице възможност за бъдещ обмен на птици между новосъздаващата се колония и съществуващите вече на юг от границите на страната. С настъпването на есента модулът опустява, възрастните белошипки са прибрани за зимуване в спасителния център, а екипа на проекта се подготвя да посрещне нови предизвикателства на програмата. Така началото на инициативата е изключително обнадеждаващо, но все още предстои много работа, преди да се уверим, че белошипата ветрушка е отново в списъка на птиците, които гнездят в България.